Ако и вие имате шансови клипчета, изпращайте ги като съобщение на страницата на Мармолад във Фейсбук. Мария Силвестър ще ги покаже напълно безплатно. Аз вече се чувствам леко притиснат от ефира. От това лице Мария Силвестър взема все повече време в Мармолад. Значи така, радост, това не е много добре. Не е много добре и добра на всичкото отгоре тя. Мани, мани. Няма да се даваме Ива, обаче тук ще застунем ние с тебе. Преди да е цъфнала и с топ 10, ние ще си поканим нашите гости. Не гости, а истински дарове небесни. Ето, вижте. Освен, че владее октавите и е наясно с всичко в света, тя има лична будокукла. Моята будокукла, прави бели. Каза късай. И то се скъса. Хукна като антилопа. А каква си антилопа? Газела. Да ти пръсна дисплей панела. А напоследък се гони с Купидон Дон и оправя нещата с фотошоп. Всички съм учила с хедшот. Тя е дете на Дунава и красивата Силистра, но вече се разля и напои цяла България, която днес е луда по Христина Христова Тита. Той е едно момче от ЖК Дружба в София, сбъднало американската мечта. Изгрява на сцената на един от най-големите щатски телевизионни музикални формати и от тогава е сред най-търсените и популярни цигулари в Северна Америка. Освен със свирене, се занимава и с музикално продуциране, а личната му история е сюжетна истинска драма с романтични елементи. Той е човекът енергия. Свет Радославов. Пардон, дон, дон и аплодисменти, менти, менти за Тита! И вносни аплаузи за Свет! Здрасти! Здрасти! Добре дошъл. Добре. Кита ти, чакай сега, нека да сме удобно тук за цепката. Добре. Значи, тук трябва да седнеш. Добре. Еми да. Заповядай. Да, да, да. Ей, аз тъкно си мислих, че отдолу няма нищо. Викаме, сега ще ни радва цял, да, цял следобед, обаче не. Тита, Тита, радост за очите ми. Къде е? Кой къде е? Печеше Тита. Кои плажове презде това лято? О, всички, най-вече Слънчев бряг, бяхме цяло лято с Криско там. Много добър сезон, макар че не беше толкова топличко, но се надявам вече за другата година повече да ни зарадва почивки времето. Почивки или участие повече? Участие. Почивки нямаше. А нова песен също не чу? Не, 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 не. Тя се чу. Тя изгърмя, чу. Изгърмя. Сега, кажи ни, разкрини повече за парчето. Парчето в оригинал, както знаете, на един много известен български изпълнител, Миша Шамара. Историята е много дълга, надявам се и Кристиан да има време да ви я разкаже, но той ходи до Америка да иска позволение тая песен да изпълним. Криско ходи до Америка за да среща с Миша Шамара. Точно така, Шамара, да. Шамара какво прави напоследък? Между другото, последно аз знам, че караше камион. Ми, не знам, в смисъл... Имаше концерти? Не съм разпитвала. Да, обаче и какво стана с песента? Та песента му я даде, след което ме покани аз да участвам с него на фьючеринг. Аз супер много се зарадвах, защото това е една уникална песен. Супер много хора и се кефят и я променихме доста. Сега звучи доста по-различно, доста по-младежки вариант, съвременен. Клипа е уникален. Специални благодарности на продуцента и режисьор Кико. Браво! Страхотен е. Наистина, както винаги ти си изглеждаш невероятно. Благодаря ти, но просто наистина много стойностен проект. Наистина в кариерата и на Криско, както и моята. Наистина е с нещо, което много се гордеем. Да. Шамара, хареса ли си? Хареса. Да, добре. Свет, благодаря ти много, че си отложи специално заради Мармалад твоето връщане в Щатите. Да. И беше много специално за мен, защото като ми се обадихте да гостувам на вашето шоу, точно бях пред едно заведение във Варна, каза се Мармалад. Да, наистина. И това, и да, и получих... Това получих не е реклама. Да, това не беше нищо плановано, просто получих обаждане от вас и ми казаха, здравейте, искам да ви поканя на Мармалад. Ти сега ще виж какво ще стане. Да, да. Харесам, аз си тръгнеш. О, не мога, не мога да чакам. Искам да ти кажа, че това решение го взехме мигновено, защото като видяхме какво правиш и как свириш в мрежата, си казахме това момче, трябва да сме ненормални да го изпуснем да си отидеш в Щатите, без сме го поканили тук. Сега ще пуснем едни много
кратки реклами и веднага след това, за да не си говорим просто така, искам, страшни да, въпроси. Искам, освен въпроси, искам да ни посвириш нещо. Ще ни свириш нещо? С удоволствие. Супер. Айде. Ако никога не сте срещали хигиенистки милионерки, ще ги видите веднага след рекламите. Виж ти да. Ама на мен е друг. Ние си дръм бюджет от вас, така? Само ги изкарваме, хора. Признанията просто нямат край. Беше невероятно да чуя 3000 души да ми викат Свет, Свет, Свет. Енергия, само за едно парче. Ти как издържаш концерти? И танцуваш и свириш. Фитнес всеки ден. Фитнес всеки ден. Сядай сега, защото сме си приготвили чужбински въпроси. Защото започва Я кажи на тия хора. Те е яко навътре в нещата, но на теб ще обясня. Я кажи на тия хора, една рубрика, където ние задаваме въпроси, свързани с живота на всеки на другия. Ден. Значи ти ще отговаряш за Тита днес. Да. И... а тя за неща, свързани с твоя живот. Така. Чуш сега внимателно. Въпрос към Тита. Като ученичка Тита не само пела, но и ходила на уроци по актьорско майсторство и дори участвала в няколко представления в Силистра. Истина или лъжа? Истина? Верен отговор. Каква добра интуиция. Добре, като малка шантова дете ли беше? Не. Бях... За пример. Да, между другото, да. И моите родители постоянно го потвърждават това, защото аз още от мъничка много спокойна, много спокоен човек, много усмихнат. Е така ме знаят просто всички и винаги съм се занимавала с неща, свързани с изкуството. Имаш ли час? В колко трябваше да се прибираш? На колко години? До колко години имаш ли час тогава? Не, на колко ме питаш, защото... Еми, айде на 12 в колко беше. Аз не излизах, аз учех. Добре, на 15. Добре, на 15, ставаме вече по-горещо. На 15, ами... колко? 10 и половина максимум. Добре, до 16 годишна възраст, колко най-късно си се прибирал? Сега няма едно поне 2 сутринта. Не, до 12 максимум, ама максимум. Тоест това е нощен живот, след 18 започна. Ами 17. На 17 почна вече по клубовете. Виж сега въпрос за Свет. Така. Първите почитатели на Свет били минувачите пред НДК, където в началото на 90-те баба му го водила често да пее пред фонтаните. Истина или лъжа? Ай сега да проверим колко време имахте си гугъл. Тук ми се похвали, а сега да ви... Как сте си го гугъли преди, ама стигна ли ти време? Предположи. Невъзможно е. Верен отговор! Yeah! На колко години беше, когато свираше пред фонтаните на НДК? Пред фонтаните бях преди 3, преди да навърша 3 в лятото. И пях камът до ре ми фа сол ла си ро. И всички ме гледаха и аз се изкефих, че бях на сцена. Може да се каже, че баба ти е първият ти менеджер. Първият ми менеджер баба ми. Браво! Какво го меринджива! А на колко години беше, когато заминахте за щатите? Бях на 11. С брат ми, по-малки ми брат и майка ми. Тоест, вие тримата. Да. Вие отивате там. Имахте ли идея какво ще правите? Майка ти имаше ли идея с какво ще занимава? И въобще беше ли трудно детството в началото? Ами ние бяхме сами, нямахме никакви роднини. И сами трябваше да се справяме с всичко. Като дойдохме първо в щатите, ние бяхме в едно... живяхме в някакъв шелтер, дом за жени и за деца. Да. И съдбата просто стана, че ни излезе една стипендия в Eastman School of Music за цигулката и ни останаха да живеем в Америка.
което беше... Заради твоята цигулка. Заради твоята цигулка. Заради цигулката. Горе-долу така стана. Моля? Горе-долу така стана заради цигулката. Горе-долу така стана, просто нещата се настаниха както трябва да е. И ни даде шанс да живеем в Америка. Страхотно. А въпрос за Тита, слушай внимателно. Тита е приета в университета Пърт, Шотландия, специално с визуални медии и комуникации, но заради плановано участие в Пловдив ще пропусне първата седмица на следването. Истина или лъжа? Университета Пърт, Шотландия. Те там носят полички всички, не? И свирят на гайдите. Лъжа. Верено! Виж ли колко участи завъртя това лято? О, много са, не ги броя. На ден по 2-3. Между другото ми се е случвало. По 3, а на Кристиан по 4 му е рекорда. От 4 на ден? Да. На вечер, на вечер. Не, на ден. На ден и вечер. Едно. Ясно общо. А то е сутрин за закуска. Не знам едно. Как. Двете как ги свързва. Закуска. Как ги свързва, не е ясно. Да. Записа ли Вишо? На две места. Записах. Какво записа Вишо? Управление на бизнеса и предприемачеството и съм приета, Даш. Вау! Yeah. На изпити ли се явява обаче? Естествено, да. В смисъл, яви се като кандидат. Яви се, странното беше за учудване на всички мои роднини, че последните 2-3 години аз наистина не присъствах в училище, защото бях частна ученичка. И накрая на резултатите на матурите, супер високи резултати. Браво, Тита! Браво! Поздравления! А мислиш ли за кариера извън България? Честно казано, тук се чувствам много добре, защото хората тук страшно много ме харесват, аз страшно много ги обичам, подкрепят ме много, но винаги може и още повече. Още повече може и в чужбина, може и навсякъде, така каквото да. Съдбата покаже. Аз съм сигурна, че ако пробиеш извън България, ще ги отнесеш. Аз е стъпила извън България, а е пробила. Ей, те е направили. Да. Край. Ей, всичко ще е долу. Казвам ти. Но и за да си готова за този успех, който те чака, убедена съм, че изключителни така хонорари ще получаваш. Да, и трябва да работиш. Просто пари ще те заливат от всякъде. И за да умееш да се справиш с парите, ма с истинските пари. Трябва да знаеш как да ги събираш. За това аз съм се записала. Управление на бизнеса и предприемачество. Да, сега то няма да ти стигне. Ето това управление на средства, в което сега ще участваш, е в такова не си участвала. В такова не си участваш. Да. Ето това ти трябва. Ще ти дадем и диплома. С мен ще метеш пари и ще видим колко ще успееш да изметеш. А така. Вие хвърляте парите на земята, ние метем и който е измел повече в кошчето, определено по-добре се справя. О, добре. Хайде. 3, 2, 1. Старо. Виж ли ти така почва? Не те чакаш. Давай, Тита, давай. Събирай парите, по-бързо. Давай, Тита! Тита! Давай! Браво, още! Ай сега, давай, Фрин! Така. Тук някой не си спази сигнала. Аз ли? Не. Всичко си спазих. Айде да видим. Давай. Тита, само искам да те питам, ти така купувате, замерват ли те с пари? Не. А? Само с салфетки, май. Е, виж колко е по-хубаво така. Нали? Да. Я да видим сега. Колко успяхте вие? И вие така, ако ги броите, искам да ви кажа едно по едно. Ние ще загубим, чакай, аз ще ги броя. Да, и какво става? Я преброй нашата пачка. Тя ми дай малко. Ще има ли за перал? Дай половинката. Гледай, ти са софтьори. Погледни. Да, ние сме мен to be с пари. 4, 5, 6, 7.
Искам само спомнеш, имаш един филм Тита, гледай. И 80. Виж, виж, тя още не знае какво. Нали знаеш колко, колко пари, толкова. Ей, ти така, така ги държиш колко твоите толкова, пари. Ей, толкова, да. Това ще колко са? Колко 1080. Е. Наистина ли? Наши са 1060. Браво, бе! Какво ти казвай? Браво на теб! Браво на теб! Прави ми впечатление, че изобщо не можеш да бореш с парици. Така ли ги държиш като нещо чуждо такова? Да, така ли? Само да видя колко. Кой се грижи изобщо за твоите финанси, защото като те гледам... Ако това е начинът... Да. Ами, честно казано, моят баща постоянно ми се смее за това, защото аз наистина не мога да броя пари, колкото и смешно да звучи. И честно казано, не ме интересува изобщо колко влизат, аз към просто да знам, че имам. И съм го оставила това нещо, той да се оправя с него. Всичките ми финанси и пари се управляват от баща ми. Знаеш ли колко пари имаш? Много хубаво, не знаеш колко пари. Той знае, обаче всичко си пише в една голяма книга, всичко си пише, всичко е описано. Даже по някой път Криско и Адам Ант, защото всички супер много се изненадва, защото те забравят някакви неща и баща ми казва, но не на тази дата, е иди си това, аз съм записал. Той си може всичко. Няма излъхване, да, така трябва. Слушай, сега въпрос свързан със Свет. Свет стига до полуфиналите на супер шоуто Америка търси таланти и един от малкото участници, които са поканени почти без прослушване и с самолетен билет за сметка на организаторите. Истина или лъжа? Значи, сигурно знам, че е участвал, да. Но за самолетните билети, доколкото знам, май той тогава е бил там. Ема то кой знае къде се е снимало? От Ню Йорк, от 500 км от Ню Йорк. Да, те там разстоянията са големи. Да. Истина. Верен. Браво на теб. Супер. Така. Ти два пъти всъщност си бил в шоуто, нали така? Оказа се да, два пъти, но бях един път наживо. Първият път, като опитах да влезна в шоуто, чаках може би 12-14 часа да участвам пред продуцентите. И свирих им нещо, нали, една минутка, и те веднага ме спряха и ми казаха, ела тука, искаме да ви предложим място на шоуто. И за съжаление се оказа, че точно на същия ден на записа беше един мой изпит в университет. И аз си отказах. Казах, че... Тоест, явиси се на изпита в университета? Явих се, защото нямаше друг начин. Просто трябваше да завърша, бях последна година в университет, взех си дипломата с икономика и маркетинг и... Бях много доволен, че го направих. Там нещата са много строги, ако не знам, що ви спикам. Да, не, чакай. И сега обаче ти спои втори шанс да участваш в шоуто. И се оказа точно след 3 години, след 3 сезона, пуснах едно клипче на един от продуцентите, които аз познавах. И тя ми се обади и ми казва, ми Свет, ти завърши ли? Да, как те помнят. Да. И направо ми дадаха билет до Сейнт Луис, излетяхме до там, участвах в тяхното шоу на живо пред Хауърд Стърн, Шери Осборн и Хауи Мендел. И беше невероятно да чуя 3000 души да ми викат Свет. Докато напълно заслужено. Докато американците не могат да кажат Свет перфектно. Казват Свет, Шрек. Да, не, яки такива. Швет. И да го чуя аз, това беше уникално за мен. Да. Би ли участвал в шоу, реалити шоу в България? Ти имаш и псевдоним Ел Булгаро. Ел Булгаро, да. Ползваш ли го? Ами ползвам го, защото аз много обичам да продусирам музика, латинска музика специално. И съм работил с Дон Омар, работил съм с Ромео Сантос, Хенри Сантос, продусирам бачата и регетон също. И бях единствения на времето такъв не латинец, който продусираше регетон. И ме викаха Ел Булгаро. The Bulgarian. Българина. Да. Супер. Е така да ни прославиш, Свет. Като българина. Така е. Ел Булгаро.
Драги зрители, виждате, че тук всеки си признава всичко, няма мърдане. Продължаваме да вадим души и тайни, но преди това да видим къде дават шунка от кенгуру по леви 20 кг. Много протеин това. След рекламите. Айде сега да, Свет с едната ръчичка, теглиш едно лище. Така. Каквото ти се падне, ето това ще ни извириш сега. Да, ние плащаме, ние поръчваме. Концертът по желание е само за възрастни. Това е Мармалад, второ издание за сезон Есен-зима 2018. Прекарваме си супер готино с Тита и Свет. Слушайте сега следващия въпрос, свързан с него. Свет е свирил на една сцена с мега звезди като Джейми Фокс и Кания Уест, а на едно събитие замества самите Фабюлас. Истина или лъжа? Истина. Верно! Супер готино! Сега, кое е най-известното ти участие за себе си, което ти приемаш? Най-известното ми участие беше в Brooklyn Stadium, в участие на NBA игра. Беше много интересно, защото това беше 2012 година, мисля, че беше. И стана като съдба. Имаше урагана Катрина, точно, не знам дали го помните. Да. Огромен ураган беше за източния кост на щатите. И Fabulous и John Legend също отказаха да направят тази игра, която беше като отварянето на стадиона за първи път в Бруклин. Mm-hmm. И аз бях в Детройт тогава на едно друго участие и ме попитаха един мой приятел от организацията на Nets, Brooklyn Nets, ме пита: искаш ли да дойдеш да свириш вместо Fabulous и John Legend? И аз му казах, ами добре, обаче то нямаше полети, бензиностанциите бяха затворени в града и трябваше да караме 14 часа до Нью-Йорк. И аз му казах, ами ще го направим, няма проблем. И като влязахме в стадиона, просто реализирахме какво сме направили. Това беше уникално, да бъдеш пред 25 000 хора, да те гледат, да пишеш Свет отгоре, например. Това беше уникално експириенс. И се запознах с Джей-Зи и Бианце. Да. Черешката на торта. Да. Така е. Аз не знам ти дали си чувал в щатите, но тук в България има две дами, които задават тенденциите в шоу-бизнеса. Наистина не се шегувам. Чувал ли си за уважаемите зрителки? Това е каймака на шоу-бизнеса, да, в България. Това, са хората, които владеят ефира. Ето сега можеш да ги видиш. Сега трябва да ги видим, да. Много се радваме, че не само България узна за теб, а сега чрез теб Америка ще узнае за нас. Ма тя Америка не ни знае. Те ни знаят, да. Ние имаме, защото разбрахме, нали, чухме те как свириш много хубаво. Ние имаме едно предизвикателство към тебе. Нашите асистенти там, двамата, момченцето и момиченцето, ще ти дадат една кутия. Мерси. Моля? Да, сега, да, нашето предизвикателство е следното. Значи вътре има едни бележчици. С затворени очи. С затворени очи. Отвори. Отварям. Чай да, да ти асистирам ли ще аз? Ще ме уволнят тези двете. Аз затова ти се бутам тук и аз нещо да правя. Айде сега, Свет, с едната ръчичка теглиш едно лище. Така. Каквото ти се падне, ето това ще ни извириш сега. Да, ние плащаме, ние поръчваме музика. Да, вземи си. Готово. Вземи едно. Да. Покажи го да видим бе. Да ти асистирам. Какво е то? Яко да видим. Смее се, какво смее? Това е... Това искам да го чуя аз как е на цигулка. Обязвам на цигулка. Да, я виждам. Това може ли? Може ли в 7-8? Бе, нека по-бързичък ритъм трябва, защото това е вече кулминация положение. Дай да уточним от кой момент го взимаме. Ами той сам Свет си притиска. Той да. Аз мисля, че знам какво правя. Малко преди и след. Тъмън иде. Няма проблем. Тъмън иде. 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 Така, да. Усетихте ли го? Усетихме. Още тегли си, да видим какво следва. Да. Така. Айде да видим. Ти не си го поръчал някой глупо сега. Аз защо хубаво? Само хубаво ви поръчам. Те срещу високите цени на тока.
Какво? Протест срещу високите цени на тока. Ние тук си протестираме, аз не знам ти в България не си бил, но ние си имаме проблем с тока. Да. Това е травмно положение. Еми! Горе-долу. Не просто ми ще става. Безнадежна. Браво! Трябва да има надежда, трябва да има вяра в моя нещо, нали? Айде, сега още едно. Още едно. Това е последно, три за щастие. Скандал с мъжа ми. Айде, ти това, не знам, сигурно не си участвал в такова нещо. Да, никога. Това ми е за първи път. Да го чуем. После да кажем каква е истина. Аз искам да ви кажа, че от това емоционално свиране скъсахме струна тук. Не. Почти. Да. Да. Айде, обрани, извини, ние се обраем. Благодарим много. Добре. Да. Ще пробиеш, момче. Само напред, само горе. Да. Давай сега да продължим с въпросите. Аз се продължавам. Добре, аз си прибирам късметите в джоба, защото много ми харесва. Давай. Дай ми оргазма, моля. Искам си го запазваме. Ето, запази си. Моля. Моля. Така, Тита обожава сладко, но заради заболекарска забрана от 2 години не е вкусвал любимите си цветни гумени бомбони. Истина ли лъжа? Гумени бомбони. Искам да кажа, че е истина. Грешен отговор. Това е. Нищо. Сладко или солен? Солен. Аз не съм по сладкото. Не ям шоколад наистина. Единственото сладко, което ям, са гумени бомбони. Гумени бомбони. Така се върху мен. Спазваш ли режим? Да. Спазвам, просто гледам да не ям тесто, пържено, шоколад също избягвам и така, повече салати, месо. А какво готвиш на приятелите най-често? Ами... Италианска кухня. Много обичам. Остава ли ти време да готвиш, защото ми изглеждаш съвсем така свежа, изобщо не си недоспала, не ми изглеждаш преуморен от всичките ти участия и нямам представа как се оправяш с този режим. По принцип съм си изградила вече един режим. С три букви. Махни. Вече съм си изградила режим, който си го спазвам, както за хранене, така и за спане, общо взето за всичко. Обаче всичките ми приятели знаят, че аз най-добре умея да готвя баница. Продължавам с въпрос. Аз. През 2016-та Свет е опериран от мозъчен тумор, но само ден след операцията той свири с цигулката си пред болницата с благотворителна цел. Истина или лъжа? Това звучи много добре, но... Айде де. Айде де. Мима е нега. Грешен отговор. Да. Обаче, аз не знам какво да кажа. Много невъзможно това. Как е възможно? Да. В смисъл, звучи много приказно, много яко такова, обаче така, искам невъзможно. Да чуя историята. Как така изведнъж ти откриват мозъчен тумор? Наистина ли? Или и операция? Да, наистина е. 2016 година точно се бях върнал в България, около май месец беше. И имах такива главоболия, много силни главоболия, точно отзад. И станаха по-силни, по-силни. Като се върнах в Америка, те бяха... Просто трябваше да отида до болницата, да видя какво става с мен. Защото аз, нали, хода на фитнес, мислех, че някакви мускули съм дръпнал отзад, нещо. И като си отидах в Америка, отидах в болницата, те ми намериха един тумор в мозъка. Колкото е едно грозенце такова. И точно това ми е от операцията. Стига, бе. Да. Е, гати. Извинявай, обаче, как ти съобщават новината? Извинявайте, но ви намерихме тумор, нали, така, между другото. Може да си представиш, като си някъде, където не искаш да бъдеш и те ти кажат най-лошата новина, която можеш да очакваш. Точно това беше. И не само за мен, обаче за повече за майка ми и за брат ми, които бяха около мен, наистина. Но аз, като чух тази новина, не се отчаях. Аз просто си казах, че това е изпит, който трябва да преодолея. И направиха ми тази операция. И първото нещо, като се събудих,
започна да си мърда пръстите. Завия дали нещо ми е засегнато в сигулката, защото това ми беше най-важното. А те казаха ли ти, че всичко ще бъде наред преди да те приспят? Да, преди да ме приспят всичко казаха, че ще е добре, наред. Хирурга ми беше супер, доктор Силверстин от University of Rochester. И беше невероятен. 4 часа и половина, събудих се. Размърда пръстите и видях, че ще започна новия си живот. И изчезнаха главоболите, обаче те след това намериха различни разсейки в мозъка, в които могат да се случат повече тумори. И след това се изискваше да се лекувам с химиотерапия, с лъчева терапия на мозъка. Падна ми косата, бях плюшен за известно време. А това за колко виждате, време, в какъв период, се случва? Ами това се случи... Колко време се развиваше като случка? Значи операцията беше на 5 август, влезнах в болницата, операцията беше на 8 и се възстанових. Точно един ден след операцията бях с една лепенка отзад и отидах пред болницата и свирих Let It Be на By The Beatles. На 10. На да. Операция на 8, концерт на 10. Концерт на 10. И го направих, благодаря, направих го, защото исках да покажа на всички хора, които се молиха, които ми помогнаха за тази битка с тази невероятна болест, която за съжаление докосва много хора и много семейства. И искам да покажа на хората истинската сила на българския дух, защото аз това вярвам, че наистина ме спаси. И след операцията, като направих лечението с химо и лъчевата терапия, това продължи до към 2017 година, януари месец. И дори докато продължаваше това лечение, аз пак си правих участие. Пак си ходих на фитнес, не спирах. Просто вярвах, че това нещо трябва да го преодолея с много сила и много мощ. И спомням си дори декември месец, може би беше като едно участие имах в Хюстън, в една болница за деца, които боледуват от рак. И точно ми направиха лъчевата терапия тази сутрин, 7:30 сутринта ми го направиха. И си букнах билет до Хюстън, от Бостън ме лекуваха и направих участието. Дори да бях плюс без коса с децата, те ме почувстваха като техен герой, което беше чудесно за мен, защото това ме повдигна и повече. Защото да ги видя какви борци са те, аз да видя как те се борят, това беше напълни ми сърцето. Браво, Свет! Не ми се иска да прекъсвам тези признания, но няма как. Маргарини и промоции чукат на вратата. Реклами се връщаме с Тита и Свет. След рекламите настава истинско мазало. Мария Силвестър ще влети в студиото с 10-те вечно млади български звезди. Като порасна искам да стана като нея. Много е яка. Секса може би да държи мало. Това е да се родиш с късмет. Смисъл, този човек според мен на 70 години ще изглежда така. Аз съм убедена, че там няма никакви намеси. Точно за това сте абсолютно прави да я класирате на първо място. Право. От студиото на Мармалад не се бавим, а забиваме следващият любовен въпрос. Давай. Тита е била истински влюбена 2 пъти в живота. Един път в малкото си чихуахуа Ронин и един път в момче на име Иво Ръков. Истина или лъжа? Верен отговор! Няма си чихуахуа. Да, ние се говорихме даже преди това какви кучета имаме. Така че той знаеш. По кучето, а не по Иво Ръков. По кучето, животите по-важни дори. Да, имаше да питаш нещо. Кой сега до теб заспива, как се казва в песента? Ами аз още от първото предаване, когато беше тук, да, гостувах. Все сме си с него. Човека си е все същи, аз и кучето си е все същи. И кучето си е все същи, всичко си е същи. Не обичам да сменям. Аз съм си все същия. Да. А това, че ти ставаш все по-известна и все по-известна и все по-известна, поставя ли по някакъв начин изпитание пред връзката ви? Ами, до някъде. Мога да кажа, че той е човек, който много разбира в какво положение се намирам, колко много хора ме гледат, колко много хора ме харесват. Той се радва, но мъжете са по-ревниви, според мен, от жените. А вие се живеете заедно, нали? Не. Не? Аз се живея тук в София, той си в Силистра. Кога ще го прибереш? А кога се срещате тогава?
Ами, почти всяка седмица или през седмица. Всяка седмица. Намираме време. През седмица, да. Нещо радва ли го в него това? Ами радва ни, да, защото когато не виждаш някой известно време, когато го видиш, е много по-силна емоцията. Докато ако го виждаш всеки ден, според мен, малко или много почва да го приемаш за даденост. Когато той дойде в София да си видите, ти ли му правиш закуска в леглото или той на теб ти прави закуска? Ти му направиш. Добре. По принцип съм много грижовна и обичам да обграждам с внимание любимите си хора, така че за мен е удоволствие. Сега, ти спомена преди малко, че правиш страхотна баница. Сега обаче друго съвсем българско кулинарно предизвикателство. Ще бъдеш изправена срещу Свет, двамата. Сега, знаеш ли, тя прави баница, ти знаеш ли какво е циганска баница? Чувал съм. Това е филия с олио и чубрица. Ага. Такова ял ли си? Не. Не съм ял, обаче я видях в един ресторант, като бях. Е, сега да. Ще направим дебют. Добре, поне филия с лютеница ял ли си? Да. Как обичаш лютеница? С чиста или с малко сиренце отгоре? С сиренце задължително. Довлезе! Заповядайте, скъпи приятели! Това предизвикателство... Предизвикателство сме го кръстили BG Catering. Това, което трябва да направите с затворени очи за единица време, да намажете лютеница и да поръсите с сиренце, който успее да направи повече филии. Да, определено е по-добър наистина в тези кулинарни неща. Готови ли сме? Три, слагай очилата. Да. Две, едно, старт! Тита по средата на втората филия загуби ножа. Да. И продължи да маже. Обаче, нека да сега да признаем, на Свет някак си по-полснички му идват. Така леко с червеничко. На диета. С червеничко, докато виж на Тита. Виж колко обилно. Сирене да има. Искам да те питам, ти кои филийки би предпочел да изядеш? По-сочните естествено. Тези на Свет. Айде, подисмети. Моите за Тита. Ще трябва да репетираш малко повече с нея. Да задобрееш с тия неща български кето. Ще го махна на това и да ви питаме още нещо мъничко, защото има още интересни неща, които не сте успяли да разкажете. Хайде, каш. Айде. Вау. Айде. Не опита ли една? Браво. Сега. Сочна лютеница, хапвам аз. Да. Сега последно да питаме нещо, Свет. От миналата есен Свет е сгоден за Лаура, полубританка и полумексиканка, с която се запознали покрай участието му в Нью-Йорк на кампанията за деца с таланти You Make It Better. Истина или лъжа? Истина. Грешен отговор. Сега, Свет, имаш ли си приятелка или твърдо се отвърна само с цигулката? Не изневерявам на цигулката си. Да. То, аз при този режим, който живееш, то няма никакъв шанс, според мен, да хванеш нещо. Няма шанс, обаче просто в момента си гледам си бизнеса, гледам си участието да е по-добро и по-добре и музиката да ми е по-яка. И в момента нямам толкова време за гадже, за приятелка. Кажи ми обаче, ако ще взимаш мома, каква ще е? Американка, българка, латино? Или... Българка направо. Напълно българка трябва напълно да е. Българка. Напълно българка. Това е много важно за мен. И трябва да знае да готви.
Така ли? Важно ли ти е? Какво обичаш да ти готвят? Кембе чорба. А, така. С часа, много часа. На нас въпросите ни, официалната част с я кажи на тия хора, приключи. Само, че най-важните, най-невероятните въпроси са подготвени за финала на предаването. Така че да продължаваме. Това беше, както казах, цензурираната версия на я кажи на тия хора. Истинските въпроси предстоят. Знаете единствено кой се осмелява да ги зададе двете дами с джувките на главите, които са много. Най-умните хора на планетата. Но преди това, преди те да нахуят, уважаемите зрителки, тук ще се развихи Мария Силвестър с топ 10. Темата днес е брилянт на 10-те неостаряващи български звезди, които направо са като консервирани във времето. Гледайте и завиждайте. Те сте ни до там, да. Не. Не. Не.